Ето тук сме на долната палуба на лодката. Сокс е нашия човек за деня. И... Yep. If it's still there. Много е хубаво на сафари с лодка. Ето тук може да се види колко е огромна Chobe River. Колко е голяма реката. Отсреща е Намибия. Aber besonders so viel Essen.